Уважаема публика и жури, имаме честта да ви представим победителите от Караоке Айдол Златко и Георги! Айде! Айде! Специално за Дони! И за Мария! О, си ме зяпнал, защо се в мене гледаш? Ви си ти по пътя и влижи ми сладоледа. Мислиш, че можеш силно да ме разтревожиш, ама аз от страх твърде гледаш. Мен ми се струва, че не знаеш нито дума, но те дразни всичко цветно в нашата природа. Спуско не става, твоя само разрушава. Купона е по-готин без твоята порода. Аплодисменти! Аплодисменти още веднъж за Златко и Георги! Мога да кажа, че се върнахме към кастингите на Music Idol. Прекрасни изпълнения, момчета. Ти имаш награда да им връчваш. Между другото да поздравиме и великолепната Мария. Да. Благодаря. Златко Банкера, омагьосан от поп магията, има да изпее една малка песен изненада. Така ли? Бързо само, бързо. Споменът от Банкера. Ме изгаря, времето минава, но не забравя, лекува ли не зная. Се съмнявам, мислите ми, ти си съжалявам. Стига толкова, стига, че нямаме време. Браво, момче! Тони, на теб се пада честа да връчиш наградата. Това са победителите от Караоке Айдол. Това е един конкурс, който BTV организира. Само, че мога ли да ти помогна да изглеждаш по-добре за... Аз мисля, че не го направи достатъчно добре. Заповядайте. Много добре се справихте, обаче той не ме довърши. Трябва... Още работа трябва. Уважаеми зрители, аплодирайте още веднъж Златко и Георги. Може да не са победители в Music Idol, но да се Караоке Айдол е достатъчно признание за това. Колега, сега... Не! Яш малко от Дони, Сладоле. Не, я по-добре аз сам и да се направям да видя сам да го чекам. От мене малко. Хъпни от мен.